Семейните излети могат да бъдат чудесни, нали? На открито сте и се забавлявате. Запушването на носа обаче може да се случи по всяко време и на всеки и да развали и най-хубавия ден. Ако сте с запушен нос или се налага да дишате през устата, вероятно това се дължи на назална конгестия. Обикновено назалната конгестия е свързана с състояние на настинка, грип, алергии или синузит, които предизвикват отток на лигавицата на носа, като затрудняват дишането. Quix спрей за нос предлага бързо и практично решение за отпушване на носа. Quix съдържа натурална вода от Атлантическия океан със специална концентрация на сол и минерали с допълнителни ползи. Морската вода в Quix е с 2,6% концентрация на сол, която спомага за отпушването на носа. Как действа Quix за облегчаване на запушения нос? Quix съдържа хипертоничен разтвор, което означава, че осмотичното налягане е по-високо от физиологичното в човешкия организъм. Така Quix оказва осмотичен ефект върху набъбналата лигавица на запушените носни канали. Осмозата е процес, при който течността се извлича от зона с по-ниско към зона с по-високо осмотично налягане и води до изравняване на тази разлика. С други думи, Quix действа като естествен деконгестант, като извлича течността от оточната носна лигавица и отпушва носните канали. Солевият разтвор Quix също така пречиства лигавицата на носа от излишния секрет. Quix е напълно натурален и не съдържа консерванти, не води до привикване и може да се използва толкова често, колкото е необходимо. Флаконът има вградена антибактериална система на помпичката. Това го прави подходящ за дълготрайна употреба. Quix може да се използва заедно с лекарства и е подходящ за деца над 6 месеца и възрастни. Назалната конгестия не е сериозно състояние, но пък може да е много неприятна. Не оставяйте назалната конгестия да ви развали деня. Дишайте свободно с Quix. Оригиналният натурален деконгестант с силата на океана от серията натурални продукти Quix.